Лунната походка специално за вас. Тук ли сме? Какво става? Тук ли сме мачовците? Свалянищите на мадами, тук ли се събраха? Ние сме милиарди. Да, това НАТО, ООН е едно пасарело. Аз съм представител на партията на мачовците на свалянищите на мадами. Партията се казва ТАНК. Да, абревиатурата на ТАНК е тъщата, аз, некои кумши. Да. И сега предизборно искам да ви кажа, гласувайте за мен, защото сега всички ви говорят, че нали ще преследват корупцията, че няма да крадат. Аз ви обещавам, че ще крада. И няма да ви излъжа. Ще крада, докато ни съсипе цялата община. И няма да ви излъжа. Затова гласувайте за мене, за партията ТАНК. Какво става, ние какво не правим заради вас, мадамите? Чакай малко. Прощайте много, колко е часа? Коче правиш ли спектакъл, а? Как да не се познаваме? Аз съм този известен писател, ти си чела моите... Как да не си чела? Не си ли чела това? Мъжа с широките панталони? Опавачи на тиранти, не си чела? Нищо ще ги дам с автограф. Ти не си падаш по писатели. Не, аз не съм писател, аз си правя така. Шрайбен за кеф, разбираш ли? Иначе съм си дипломат, че ходя по света, или големи хотели, или големи апартаменти, съвсем сам. Сега заминавам за Хонолулу, едно симпозиум на тема киберсекса сред малцинствата в южните части на северното полукълба. Искаш да сме в Хонолулу? Ти не обичаш Хонолулу? Нищо ми ще намерим друго лулу, бе. Добре, айде само за тебе. www. Тури за всеки случай още едно W. Жоржи Беге Бутс. Аз съм женен. Що мислиш, че съм женен? Що така мислиш, че съм женен? Да ти покажа документ, че не съм женен. Готово. И документ. Ето, виж. Документ, снимка, скъпа хартия, печат, нали? Нали, момчета? Нали, скъпа хартия? Ма пише ли, че съм женен? Не. Какво пише? Пише важи за цялата градска мрежа. Ама не пише, че съм женен. Ти си имаш приятел. Той сериозен ли? Сериозен. Той тук ли? Що не е тук, той не е сериозен, бе! Виж, ти си омъжена. Нищо ли, аз не съм ревнив. Чакай малко. Прощавайте много. Чакай малко. Колко часа? Какво ще правиш с спектакъл? И как да ме познаваш? Аз съм това големия рокаджи. Да, с Пол Маккартни с голямата китара, да. Той Пол Маккартни запознали с някаква жена и веднага се жени за нея, да. Той е такъв, да. И тръгна след мен, бати Жори, покажи ми това, бати Жори, покажи ми това. Малко работа имам аз тук в Котодачи, ще ходя да показвам Пол Маккартни, това е рано. Моля ти се. Какво? Сега за тебе едно страхотно парче, нали? Не за тебе, за тебе. Да ти кажа защо. Вела бе, ние хора не едем, бе. Знаеш защо? Защото краля е жив, Аз съм краля.